Предполагам, повечето от вас са наясно с супер опасните елементи от Менделеевата таблица зад мен. Много от тях или са токсични, или пък радиоактивни и са като цяло фатални за хората. Но са една приказка, която може да изпиете в сравнение с съединенията, на които са способни. Когато няколко елемента се комбинират, могат да отровят човек по ужасяващ начин, разбира се, ако преди това не се взривят или пък не го облъчат. Пригответе се да научите кои са най-опасните съединения, познати на човечеството до момента. Давайте направо да започваме. Ботулинов токсин. За да не се стреснете или погносите още в началото на тази класация, започваме с нещо лекичко. Повярвайте ми, скъпи приятели, виждате този токсин всеки ден в мола или по чалготеките. Също се извиняйте, може би трябваше да ви го кажа и под другото му име. Ботокс. Тази точка е специално насочена към дамите, защото надали те знаят, че в борбата си с възрастта поемат едно от най-силните невропаралитични вещества в света. Ботулиновия токсин се използва в естетичната хирургия, за да преустанови функцията на някои мускули. Най-вече ето тези тук и ето тези тук. Това ги отпуска и не водят до набръчкване на кожата. Той обаче може да предизвика изключително опасната болест, наречена ботулизъм. При нея постепенно започва да се парализират стомашно-чревния тракт и дихателните пътища. По-тежките случаи, при липсата на бърза и адекватна медицинска помощ, смъртта е гарантирана на 100%. Чистият ботулинов токсин се произвежда от бактерия, живееща в почвата, и една милиардна част от грама на това вещество може да убие човек. Бактерията, между другото, може да се развъди в консерви и колбаси и да ги отрови. Ботулус от латински означава наденица. Диметил живак. Живакът, както знаем, по принцип си е отровен, но той е нищо в сравнение с едно от съединенията си, наречено диметил живак. Само една малка капчица от него може да убие човек, при това напълно незабележимо. През 1996 година американска професорка по химия при работа с веществото, без да иска, разляла две капчици от него върху латексовата си ръкавица. През нея отровата й преминала за 5 секунди, а през кожата за още 15. Жената умира обаче 6 месеца по-късно. Химикалът не оставя абсолютно никакви видими следи. Затова, когато тя забелязала, че нещо със здравето й не е наред, вече било прекалено късно и не можело да се направи нищо, за да бъде спасена. Батрохотоксин. Виждате ли тази малка симпатична жълта жаба от джунглите на Южна Америка? Сладка е и ви се иска да я докоснете, нали? Името й също е хубаво. Златна жаба-стрела. Но не се лъжете по външния й вид. Това е един от най-отровните и безмилостни убийци в природата. Кожата й отделя опасното вещество батрохотоксин, което е третата по сила отрова в света. Само 136 микрограма от него, то даже нямам нещо толкова малко, за да ви го покажа, може да убие възрастен човек за секунди. Ако трябва да ви го обясня по-нагледно, това, скъпи приятели, са две зрънца готварска сол. Само една от тези жабки може спокойно да убие до 1500 по-едри мъже. Самият токсин води до спиране на сърцето минутки след допир. Най-страшното е, че не е необходимо да докоснете жабата, за да се достигне до смърт. Достатъчно е просто да пипнете местата, по които е минала. Местните племена на Амазония обаче са намерили начин да използват отровата в своя полза. Те слагат дървесните жаби до огън, докато кожата им не започнала да отделя веществото. После го събирали внимателно в съдове, топвали върховете на стрелите си и ловували с тях. А пък вие може да си ловувате оферти и да пестите допълнително чрез промокодовете ми за OZON.BG, Clash11 и ARDES.BG. Въвеждайки ги всеки път, помагате много на канала, за което ви благодаря. Хлорен трифлуорид. Хлорът в нормални условия е жълтеникав газ, който сам по себе си е доста опасен елемент,
Но едно негово съединение минава направо на следващото ниво. Хлорният трифлуорид е ужасяващо токсичен, но и разяждащ. Той спокойно преминава през цимент, че дори и през азбест. Освен това може да запали на практика всичко. И не е възможно огънят да се загаси, докато не изгори материалът, който хлорният трифлуорид е подпалил. Знам, че си помислихте за вода, но тя го кара да експлодира и да гори още повече. Дори и вече изгорели неща, като пепел например, се запалват наново само при допир с хлорния трифлуорид. И то изцяло без искра. Газовете от него също са токсични. Защо ли се учудваме? И между другото корозират всички стоящи наблизо метали. Изобретен е през 30-те години на 20 век, а военните решили да го използват, защото се взривява лесно. При един инцидент и разлив, хлорният трифлуорид минал през половин метър бетон и цял метър чакъл под него. Пожарникарите просто гледали в продължение на цял един ден как гори, без да могат дори да го доближат. Азидоазид – азид. Азидоазид – азид е смехотворното наименование на химичното съединение ацидотетразол. И, уверявам ви, в него няма нищо смешно. Смята се, че това е, може би, най-силният експлозив в света, но и най-чувствителният. Казвам, може би, защото той толкова бързо се взривява, че никой не е успял да го измери до момента. Причината е високото съдържание на азот, което го прави много нестабилен. В сравнение с него, опасни вещества като TNT-то, например, са си направо супер стабилни и сигурни детски играчки. Учените много бързо и по трудния начин установили, че прости неща като поставянето му в разтвор или пък осветяването му със светлина го взривяват, но по-късно разбрали, че дори едно просто преместване също води до взрив. Немските учени, открили съединението, констатират, че то просто иска да се разпадне на по-ниско енергийно състояние и дори лекото му преместване може да го взриви. Тетродотоксин. Тетродотоксинът се произвежда от рибата фуго, която в японската кухня се смята за голям деликатес. Вече съм ви казвал, че за да е безопасна, трябва да бъде приготвена само от лицензирани специалисти-готвачи. Въпреки това, всяка година умират хора, натровени с тетродотоксин. Грешно схващане обаче, че цялата отровна част трябва да се изреже и изхвърли. Истинският майсторлък се състоял в това да отрежеш минимално количество от токсина и да го сервираш, защото именно той давал това гаделичкащо усещане на езика и цялостна еуфория за около 15 секунди. Ако това усещане не премина за 15 секунди обаче, то се вика линейка. Но не за да спаси човека, ами просто да констатира смъртта. Отровата се съдържа в кожата и някои други органи, а поглъщането й води до парализа на мускулите по цялото тяло, включително и дихателните. Така човек се задушава, оставайки обаче в пълно съзнание. Само една рибка може да убие до 40 души. Противоотрова няма. Кислороден дифлуорид. Кислородният дифлуорид е безцветен газ с псевдонима ФУФ. Звучи безобидно, знам, но не е. Той всъщност е много нестабилен и се разпада бързо, при това с експлозия. Затова се счита за прекалено опасен при работа и тестове. Температурата му на кипене, забележете, е минус 57 градуса по Целзий. Знаете за сравнение, че водата кипи на плюс 100 градуса. Това съединение е по-стабилно едва при минус 183 градуса, но пак има опасност от реакция. В стайна температура, няма да ви казвам какво се случва, взривява се веднага и то силно. Дори поставен при тази ниска температура от минус 183 градуса, каквато между другото на Земята при естествени условия няма, той пак си гърми при досек обаче с органични съединения. Повечето елементи изобщо не реагират при минус 100 градуса. Така, в среда сме, скъпи приятели, отдъхнете си малко от отровите, с един палец нагоре в подкрепа, но
поемете отново въздух, защото продължаваме с същинските гадове. Аматоксин. Аматоксините присъстват в някои видове гъби, затова ви съветвам да не ги берете и ядете сами, ако нищо не разбирате. Този токсин уврежда черния дроб и бъбреците, като блокира формирането на някои важни протеини. Това води до много сериозни симптоми, като силни болки в корема, гадене, повръщане, кървене, интензивна диария и куп други. Причината е доста мрачна и тя е, че отровата започва бавно да унищожава черния дроб и бъбреците. Засегнатият човек може да изпадне в кома до 2 дни след поглъщането на токсина, ако разбира се преди това не е получил сърдечен удар. И в двата случая обаче, при обилно количество, резултатът е сигурна смърт. Невропаралитичен газ VX. VX-ът е супер смъртоносен невропаралитичен агент, който се смята от много за най-мощната синтетична отрова, създавана някога. Открит е случайно като инсектицид през 50-те години, но след това британската армия го разработва като химическо оръжие. Слава богу, никога не е използван. Само няколко милиграма от него могат да доведат до смърт, и според експерти, той е използван за убийството на по-големия брат на севернокорейския диктатор Ким Чен Ун през 2017. Тогава се говореше, че самия Ким Чен Ун е наредил да ликвидират брат му, за да не е конкурент на властта. Първите симптоми се появяват само няколко секунди след отравянето с VX и те са силна болка в очите, диария и повръщане. После мускулните контракции излизат направо извън контрол и човек се задушава. VX-ът става известен чрез филма Скалат. Може да сте го гледали, между другото е добър. Калиев цианид. Калиевият цианид, или просто циан калий, е може би най-използваната отрова през вековете. Изключително просто съединение – въглерод, азот и калий. И цялото това нещо прилича на захарни кристалчета. Смъртоносна доза обаче може да се окаже едва колкото върха на нокътя. Ако се съмнявате, че някой иска да се отърве от вас и ви подаде нещо, приличащо на захар, просто го намокрете с вода. Ако усетите аромат на горчиви изгорели бадеми, то това, скъпи приятели, е циан калий и може да причукате злосторник. В противен случай, ако го изпиете с кафето си, до една минута ще загубите съзнание, след още няколко минути – кома и максимум до 2 часа – бай-бай. Известно ни е, че Хитлер се е погубил с цианид, но най-странното е, че това съединение си се продава свободно на пазара, защото се използва при почистването на бижута. Разтворът пирания. Течността със странното име, разтвор пирания, е смес от сярна киселина и водороден пероксид, т.е. кислородна вода. Специално пиранията се използва за почистване на органични остатъци. Това е много меко казано, защото тази течност може да разтвори и разгради всичко до кокъл, при това много бързо. Затова, между другото, е наречена на рибите пирания, защото те могат да оглозгат цял човек до кости за минути. Ако някой случайно дори само докосне лекичко пиранията, ще се прости не само с засегнатата част, но и с тъканите около нея. Дори използването на разтвора по предназначение, т.е. за почистване, също не е напълно безопасно. С него се освобождава силно корозивен газ, който също така може да причини и експлозия. Ако искате постоянно да научавате такива интересни неща, то абонирайте се за канала и задължително погледнете новата ми книга, в която изподелям 50 невероятни места в България. Има някои по-малко известни кътчета, които са вау. Линк ще има долу в описанието. Благодаря ви! Флуорантимонова киселина. Ако си мислите, че сярната киселина е най-силна, то дълбоко грешите. Флуорантимоновата е не само по-силна, ами е с 20 квантилиона по-силна. Да, правилно чухте. 20 квантилиона. И това я прави най-силната киселина в света.
може да се съхранява единствено в специални тефлонови контейнери, защото разтваря всичко друго, включително стъкло и метали. Минава си спокойно през кожата и за разлика от пиранията ще разгради и костите, при това доста бързо. Изпаренията й могат да причинят дихателна недостатъчност, защото буквално изгаря белите дробове, а при досег с влага направо избухва, и то силно. Дори да имате малка капчица пот някъде по кожата, при допир с тази киселина тя ще гръмне и ще остави дупк. Като цяло стойте много далеч от нея. Диметил кадмий. Скъпи приятели, диметил кадмият е смятан от някои за най-опасното и най-токсично вещество в света. Просто няма начин да сте в безопасност около него. Изпарява се при стайна температура и ако някой вдиша дори няколко микрограма от него, смъртта е гарантирана. Освен че уврежда сериозно клетките, той е и канцероген. Така че ако човек не умре от отравянето, ще умре по-късно от рак. Тоест изборът е или веднага да те убие, или малко по-късно. Друг вариант няма. Течният диметил кадмий може да избухне много лесно и да отдели силно токсични съединения, или пък да изсъхне до изключително експлозивна кора. Ако случайно я видите някъде и решите да я почистите с вода, грешка. Първо ще избухне и второ ще отдели газове, които ще вдишате. Решавате, че вместо с вода ще я изметете лекичко. Отново грешка. Триенето я възпламенява и отново ще вдишате отровни газове. На всичкото отгоре вони отвратително, така че изложеният на влиянието й ще получи обонятелна представа, че съвсем скоро ще умре. Ако видеото ви е харесало, знаете си, дайте по един палец нагоре в подкрепа. В случай, че все още не сте абонирани за канала, може да поправите бързо тази грешка, като натиснете на кръгчето с моята снимка ето тук горе. И не забравяйте да маркирате една камбанка, за да получавате известия, когато кача нещо ново. Ако случайно искате да запълните времето си с още интересни видеа, цъкайте на някои от ето тези двете тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао и до нови срещи!